Здравейте хора, това е първият клип на Superflat Survival и има да буквално намерих село и открих неща, като малко Iron Gold. В момента игра с тече пак, ако се забелязали. И да, сега както обещах, пускаме зомбитата на Easy, what the fuck. И почваме да търсим село. Е малко букано с зоната, но ще се опитаме да оцелеем. Да, малко така вероятно, защото така. Търсим село, както казах. Забравих сложа рейсми мап. Правилно, защото не ми хареса. Защото не ендерманите не мога да нападат, защото вали дъжд. И не може да ни нападат ендерманите. Защото вали дъжд. И ми се също намерих Iron Sword. И е бъгнал. Така. Трябва да пазя малко да си отделя малко моркови за посаждане и ти за храна. Така. Тъй като няма храна, нали, ще намеря да събира от селото. Ще събирам от селото, като ще я пазят. Не съм правил нищо, освен да се загърих в една къщичка и сейфах там. Тъй да мога да спъркликва и намерих това село. Още, че не ми харесват изобщо тези зомбита. Ама изобщо. Имаме вече си Ивона за легло, така че няма да се притесняваме. Така, да продължаваме да намираме глупости. Крипари, всеки изруина. Не. Това към някакъв цели на изруина. Също не ми хареса да има. Добре хора, ще спра написвам, защото просто виждате, че не мога в момента да оцелея на такива сгуб на тези зумата. Сега като направя къща и нали да спъш, ще се опитам всичко. Има да си хварим слаймове, да си правим писани. Ще има слаймове. За тези слаймове на сутринта спомват. За съжаление трябва да пусна на по-голям чакове. За да видя село. Не виждам село. И е тъмно. И не съм видял никакво село. Да, ще направя хора. Направо ще си крафна едно легло. Така. Направо ще заспивам. И вече е сутрин. Това се означава, че продължаваме да се търсим в селото. И даже да спря. И спускаме съм тук. На изи, на нормари. Обикновено трябва да има жилета, но не виждам. Трябва да събера храна. Казвам си го. Село. Окей, село. А да не е старото. Слаймс. Ще ги скорим, ще го бием. О, малки. Слаймови от тях ти лагва мощно. И има още едно голямо жиле, което трябва да си добивам. Също така, ако намерим, ако това е друго село, да не е също селото. Уау! 2 сърца. Jesus. Бах ти войната, мръси. XP ти дават. О, да дойде, бе. Омага! Бяга. Това е следно сон. Тук ми стига.
30. Ух. Окей, сега ще взема храна спокойно. Тото ще си взема. Защото съм отделил моркова, така че ще почна да фарма отново. Нали, това да ново село. Ако е ново село. Ново село, да. Че мачкат всичко е басил едната. От карна. Уоу. Его. О май гад. Вау. Хора, сори, ама. О, судок. О, ока. О, ес! Саплинги е. Бят. Уху, и чувствате, не ги пробираме и чувствате. Чуи ми се брадват. Аз ще оформя си, нали? Но ще се събера. Може този епизод да се установим някъде, но този път няма да тръгне без... What? Съм да си бере. Вау, какво ми става? Ама страшно малко жълтите. Много ми е ясно. Ето те. Няма такова с много картофи. Къде има още моркови? Това си имаме за печене. Имам прекалено много бокове, но... Не ми трябва. Нека срамата. Ще струва някъде сигурно. Това клип ли? Не знам. Чекай. Само да проверя. Това... Хора, защото мисля, че има две пекарни и затова. Но там тръгвам. Между те са много, особено те с дебелите страни, моите взимат две сърчица, което е малко бън. Така, ще се сигурно такова. Ще е добре. Окей, продължаваме да вървим. Така. Ще тъпим с малко лак. За мен е много село. Така. Да. Сама друго село или не се лъжа. Но хора, някъде тук ще се снимем, за да сме близко да тръгваме с рандурите. Окей, нека... Съм много набран красиво. Така. Ето. Така. Нека си наредим материалите. Окей, Apple. Такова. Да се нареда малко материалите. Potato. Нали, за съдене ще си го ползвам. Ето саплинги, ще посадим саплинг.
един. За сега тук да расте. Моркови е много. Флоти ще ни трябват. Дървото, хляба, че ни трябва за храна. И вече саплингите тук. Тук са храните, нали, и саплингите. Тук са някакви глупости. Като бук. Такова. Имам 5 айрон, който ще го ползвам за нищо. Ще го пазя. Аз не има такова. Не съм го видял още, преди съм го взел. Тук да формя си печки. Ще им остана тук. Има малко камък. Не е много. Те ще построим за малко като къща, която ще бъде малко. Да се направя една камена кирка. Стон, така. Та малката къща. Колко малката? Ще бъде малко, както казах. Вътре ще слагам ресурсите. Но ще бъде красивка, нали, като малка. Щом наистина материалите за дървото. Нямам истина в дърво, така че отивам да грифвам цялото. Но ще го оставя без къщи. В следващия епизод си слава не сменям сет на хубаво така. Ще достатъчно направя. Окей, аз съм колко човека играм. Ама така нищо не се дечи, Сега наложа, с каквото имам купох в тия млак. В тия млак. Ето се рейдна. Окей. Като казах, няма да бъде малка. Още бъде малка да имам предвид. Добре, аз ще трябва да остана от това. Може би за едно брат, два. Точно. Това вече повервам, че ти стаква обратно. Окей. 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 Така, ето я. Това ми каза начално. Добре. Ще ми трябва 3... така напочки. Аз отида да я събера. Дърво там. Долу се че къща от тук. И тя ще бъде малко просторна. И няма бъде много голяма. Може друг се, така че ако е друг се, окей. Защото... е друго село. Добре, още една солата айрон. Окей, добре, айте ми. Аз ми там къща, тя се речи. За набра храните. Ще може да си направим и фирма, защото имаме айрон. Не си имам още един резерв сорт айрон, който е добре. Ще имаме резервен сорт. Имаме си резервен сорт. Само гледам на това нещо така. Дърво ми трябва, просто аз нарочно взимам фирмите. Нали? Но си нямам, трябва, защото имам много. Окей, лагва ми тук много соли. Сега си направя къща.
Ще направя къща, ще се скрия вътре. Обък. Имам прекалено картофи, така че няма смисъл да ми трябва много. Само малко и... Дървото искам да взема просто. Но това няма. Те шарбака ще го сложа в описанието. Да. Така, да си обера. Дървото, понеже ни е доста нужно. Тук. Тук ще вземем дърво. Така, и ето се прибираме към къщата си. Що е сносимо. Имаме доста слаймбол. Така че да. Така, значи. Окей. Така са. Добре. Уит. Малко. Тейто. Шусо за храна. Ябълки. Моркови. Да. Да си префърля така. Ето така. Врати са банати хора. Нищо. Трябва да така, но се бъгват. Добре, не се бъгва. Окей. Добре. Да си осветим хора. Но тук хора нямате стъкло тук. Няма откъде да намеря стъкло. Опа, бърках. Бърках хора. Сори. Окей. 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 Така. Добре, да си кине трябват.
Окей. Тук малко траузи, да се направя покрива. Ще им правя Iron Golem фарм, за да мога да правим Iron Golem фарм за желязо. За да има някакъв източник. Ще го правим заедно, но трябва такова. Да съберем материалите и... Опа. Добре. Така. Това ще бъде първата малка къща, която ще правим. Смисъл да направиш това. Извините, ще ми спомня в тъпия скайп в момента. Не ми спомни, какъвто и да си. Окей. Ти, няма да помня това, защото... Това няма смисъл да станем. Изчай. Сори. Хора, сори. Просто не спомня скайп. Аз имам така подпора да направя. Окей, ще направя всичките страни. Ще го направим по-различно. Ще бъде също. Бърх. Така, ето я. Съм мисля да бъде за първата къща, да ще помена тук торчите. Така, ще направя така. И да, отвътре да си усетим. Няма бъде като така, не е много голямо. Но за първа къща. И да, това тук да си усетим. И да, хора, това ще бъде типа, да не ви харесва къщата. Пишете в коментарите мнението си за къщата. Ако ви е харесала, коментирайте, нали, ако ви, нали, дайте лайк, ако ви е харесва самата къща. И давайте пускаме зомбитата, нагираме нормално. И да, обзето това ще бъде за клипчето. Абонирайте се за мен и да, някакво да кажа друго. Абонирайте се, пустете канала на Динко TV, не знам как му биш там, едитър или тук, само интро това вече снима. Може да ви направи фри интро, ако го помолите. И за него се абонирайте. И за мен. И да, ще му има в описанието линка. Също така и черпак ще го сложа. И да, това беше от мен. Да ви харесал и чао!